Европейския парламент гласува с огромно мнозинство нов призив за приемането на България и Румъния в Шенгенската зона за свободно движение. В гласуването участваха 659 евродепутати, от които 514 подкрепиха документа, 107 бяха против, а 38 се въздържаха. Депутатите призовават във възможно най-кратък срок Съветът на Европейския съюз да вземе незабавно решение за премахването на проверките по вътрешните, сухопътни, морски и въздушни граници на България и Румъния. Това е петия призив на Европейския парламент от 2011 година насам в тази посока. За сега Съветът на Европейския съюз не постига необходимото единодушие за приемането на двете страни в пространството без гранични проверки. В резолюцията, изготвена от Сергей Станишев, се очита, че отлагането на решението въвежда изкуствено разделение в Европейския съюз и допринася за възхода на популизма и национализма. В обсъждането на документа в пленарната зала на Европейския парламент в Страсбург отсъстваше представител на съвета на Европейския съюз. Запазването на проверките по вътрешните граници на двете балкански държави има негативно въздействие върху износа и вноса от и към тях, Както и върху превозите от и до някои от най-големите пристанища в Южна Европа, пише в доклада на Станишев. Това означава пропуснати ползи и увеличаване на разходите. Оценки показват, че повторното въвеждане на гранични проверки в Европейския съюз води между 50 милиона и 20 милиарда евро еднократни разходи и 2 милиарда евро годишни оперативни разходи.